Страх ме от хората. Страх ме от улицата. Страх ме от света. Когато си сам, всичко навън те плаши. Всяка година стотици младежи навършват 18, напускат социалните домове и остават сами. Без дом, без семейство, без приятели. Заедно можем да помогнем на тези деца да не се страхуват от света.